момента ходя по песъчливите улички на един вековен град, сгушен между остри пирамиди, или по-известен като най-малкия град в България. Днес ще ви запозная с Мелник и Роженския манастир. Историята на града започва преди 1200 години и не напразно е наричан град-музей. Макар днес да живеят около 250 човека, в миналото не е било така. През годините местността е била населявана от траки, римляни, прабългари. През 1250 година Мелник става столица на феодално княжество, управлявал деспот Слав, чиято крепост се намира малко над града. Тогава населението е достигало 7-8 хиляди души и дори след османско владичество. В миналото е имало над 70 църкви. Днес, освен поминъка на населението, са винопроизводството и туризъма. Традиционно почти всяко семейство отглежда лозя и произвежда вино за собствена консумация и за продажба на дребно. В наши дни регионът на Мелник се радва на възраждане на лозарството и винопроизводството. Няколко нови модерни винари са построени и функционират: Вила Мелник, Синтика Орбесо и други, произвеждайки висококачествено вино от местни и международни сортове. Град Мелник има богата история, красива природа и впечатляваща архитектура. За да усетите духа на града ви, препоръчвам да отидете пролета или есента, ако можете през делничните дни, за да избегнете тълпите от хора. Мелник е много туристическо място и малките му улички бързо се пренаселват с посетители. Много добро впечатление ми направиха кухнята. На повечето места всичко се приготвя на място и не се използват полуфабрикати. Нещо, което по-рядко се среща, особено при популярните места. В днешна дата Мелник е най-малкият град в България, като населението му е едва 177 души. Данни от 2019 година. В миналото обаче нещата не са били много различни. Гледайки назад е трудно да си представим, че тук са живели повече от 10 000 човека. Смята се, че един от първите изселници били тракийското племе – Меди. Векове по-късно тук се заселват римляни, а след тях идват и славяните, които и дават името на града – Мелник. Според историята, думата Мелник означава бяла глина, креда, които всъщност били пирамиди около града. Отправяме се към Роженския манастир, един от най-живописните. След кратко изкачване стигаме до един паркинг, а пред нас се разкрива Роженския манастир. Името на този манастир е Рождество Богородично. Роженския манастир, какво още не знаете за него? Роженския манастир – стара християнска обител в Пирин планина. Роженския манастир е едно от старите средновековни средища на християнството. По наши земи света обител се намира в непосредствената близост до магично красивия град Мелник. Оттам до манастира са не повече от 6 км, а само на 1 км е едноименното село Рожен. Манастира Свето Рождество Богородично е сред емблематичните наши туристически обекти, които се намират в района на Пирин планина. До него е и друга уникална природа, забележителност, която
е известна с наименованието Мелнишките пирамиди. На Роженския манастир истинското му име е Рождество Богородично. Той се смята за най-интересен. Интересен факт е, през 1912 г. възниква спор между България и Гърция за собствеността на Роженския манастир. Стига се дори до Международния съд в Хага и през 1912 г. решението е взето в полза на България. В храма се намира Света Богородица.